видео ще играем на игра, където трябва да търсим котки. Ето виждате, тук на някакъв остров. Ето, гледайте ли ги са грози. Да. И има някакви паркури, там глупости и майко, как са тесни нормални дъски самятат. Оф, не може да направя това камерата. Стой, така ще бъде. Опа. Опа. Така. Их паднах. Значи тук трябва и така. Качвам се. Че, какво? Хора, видяхте ли го това, което аз също видях? Врата, не. Врата, врата. Да. Тук има нещо. Музей. Окей. Ико. Ваза. Забил се там. Ай, какъв експонат. Котка. И какво? Ковчег. Котка. Ма как да взема? Къде се взимаш, бе? Которио. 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 Как трябва? Которио не може да се вземе. После пак ще проверя. Ако мога по някакъв начин. Тази котка мисля, че да взех я. Тук трябва да има някаква. И котка. Дет спи. Тук айде пак. Геймърска котка. Вижте, ние играем ето тази игра. Find the Kittens. Окей, не ме интересува. Дайте да видим на къщата, ако се слуша отгоре. Коминчинци. Майко, къде ме изпрати тила? Де сега. Давай, влизай в комина, бе. Влизай, като ти казвам, бе. Влизай в комина, бе. Значи, за малко бях. Аре, влез. Ай, какво котенце. Майко. Тук можем да видим целият ни район, който е брутално малък. Хипер малък. И на този остров на всичкото отгоре има мумии. Музей има тук. Мумийчи, ето ги. Има котка. Как да я взема, бе? Как, бе? Кажи ми как да я взема. Трябва да се оглеждаме в картините. Дали има котки. Защото вижте тук. Погледнете. Така, в тази ваза котки няма. Окей, хора. Колко котки сме събрали, то не пише никъде. Който не се лъжа. Така. Окей. Майко, как ще ядосам. Майко. Направо играта ще я щупа. Чакай, какво? Тук има 5. Лилаво 5. Окей. Не, аз сама паднах. Много съм тъпа. Майко. Това сега какво? Как трябва да се мине? Това е ненормално.
После ще го мина. Ма 5 има тук 5. Добре, че ще на... Тая игра е много бъгната просто и хора. Там има нещо. Какво е това? Как трябва да се стигне? Как трябва да се стигне за Бога до там? Трябва тук да напиша лева в 5. Ма не. Първо, ето, 5 трябва да е най-накрая. Тук има нещо отгоре на дървото. Ма не знам какво. Сега ще проверим. Какво просто че пак. Или някаква котка. Ма защо се скри хора? Тя би се е на това дърво тук. Къде ще я знам тази котка, бе? Аре, появи се, бе! Появи се! Оф! Защо не се появяваш? Умиргам. Ма как трябва да се вземе котката в... Това бе, човек. В ковчега като има стъкло. Това не го разбирам. Мисля, че нещо от покрива да скоча. Аре, влез в камина. Аз, брат, просто съм влязала, но не ми стига. Не ми стига. Добре, как не влизам в камина? Не, стига. Писаме вече. Ти го правиш такова? Музей, ми не ме интересува. Котка. Котанца. И не мога да го стигна. Котанцата. Хора. Тук трябва да търсим някакви знаци. Трябва да търсим числа, за да отключим котката. Има тук котка скрита. 4, 5, 4. 4-5, вече открих местата. Аз тук ще оглеждам наоколо зад къщите и пред къщите по дърветата, ама не знам. Аз мисля, че ако се кача горе на това, може би ще има кот и котка. Не мога да да ми е както нали аз искам. Защото тя в момента аз така да се виждам как игра, аз не искам. Аз искам да съм зумната. Зум. Добре, нали скачам бе хора? Виждате ли как скачам? Ето, виждате ли? Опа, това беше вече. Ето затова не искам да играя по този начин, защото той е много бъгнат. Вой хора, за малко ще да падна, за малко. Не, аре, чекай. Ще се убия, не мога хора, просто ще се гръмна. Добре, видяхте, че тук имаш 5, ама не ме интересува. Ма защо винаги ме събаряш или аз сама се събарям? О, не.
Това трябва ли да се случва в момента? Стига бе! Стига бе! Аре бе, стига! Стига! Ком, какво? Къде? Ком. Кажи ком. Ком. Какво? Той къде се озова, бе? Той къде отиде то? Ма къде отиде? What the f... Какво искаш? Какво? Искам си минавам нивото с тема. Няма интересуваш. Много си грозен. Еми хора, мисля, че ще има втора част, така че от мен и до нови срещи.